Ще правим сьомга, естествено не за мен, масло, мед, малко соев сос, чили люспи и бъркаме. През това време ще си разтворим малко царевично нишесте с вода. Сваляме соса от котлона, добавяме разтворените нишесте. Пак го връщаме на котлона. Соса ни е готов. Добавяме още една лъжица масло. Сега оставяме соса да изстине малко и си подготвяме сьомгата. Ще нарежа на две. Се слагаме в тавичка. Всъщност ще ми се събере ли тая тавичка? Ще се събере. Чудесно. Зехтин, сол, черен пипер. И я слагаме във фурната. Сега си намазваме сьомгата с соса и пак я връщаме във фурната. Така, рибката е готова. А за десерт може да си направите някои от рецептите от новата ми книжка. Вътре има торти, чизкейкове, браунита и още други интересни неща.